Дами господа, положението на самолета. Вие другите неща, не снимайте мене, а снимайте другите неща. Снимаме всичко, което е интересно. Най-интересна е голямата машина. А, така. Голямото чудовище. Много ефтин комплексен самолет. Излита почти от место. Има големи колелета, може на всеки повърхност да излита. Има и управляема, и това се свиква допълнително отличен. Управлява се за излитане и кацане на вода. И струва много малко пари. По-малко от 10 милиони, доколко си спомня. Малко трудно се сглобява, колко... затова в кутията, с кутията може да се пренаси. Горе-доле колко километра в час? О, колкото дигнеш. Антон е същото. Като на Антон е същото. Ето ме, пърката ме няма да слагам. Това е най-интересно, за това се върхи на това скучка. Давай, давай. И тия се слагат отдолу, но сега не ме слагам. Върви по-тук. Върви по-тук. Върви по-тук. Ето, дами господа, завършен вид.